беше устроена събота. Днес с който не успяхме да се видим. Не знам как и с вас, но на мен това встъпление хвалебствено ми въздейства много силно. И наистина го преживявам като преклонение, както това, в което ме водят младежите, особено текста, който Криси прочете, на мен ми говори така много лично и се замислих за някои неща. Също и молитвата на преклонение. Има ли нещо, което има нужда да изясним преди да продължим? Добре. Благодаря на младежите и на Бога, че го има това време, в което можем наистина да отворим сърцата си за Божия глас. И вярвам, че тази сутрин ще имаме нужда от това, тъй като, както вече знаете, в продължение на няколко съботи ние ще насочим по-фокусирано нашето внимание върху мисията. И мисията не е просто така някак се абстрактно и общо, а мисията през някои от моментите от живота на Йоан Кръстител и начините, по които тези моменти могат да бъдат полезни лично на нас и на църквата в нейната мисия. В миналата ни среща стана ясно, че когато говорим за всяко човешко същество, е ясно, че той е родено с мисия. И още преди човек да се е родил, както в живота на Йоан Кръстител, Бог вече има план с неговия живот. И независимо от това дали ние знаем това предварително, както е имал тая възможност в Йоан Кръстител и някои други хора, описани в Библията, или пък няма такава конкретна и подробна информация, всеки от нас е роден с мисия. И причината Бог да формира църквата като общност е, че Той има за нея мисия. И това, което разбрахме за мисията от миналата ни среща е, че най-подходящото време за мисия е мрака. Светлината е най-ярка на тъмно. А ние сме призовани да светим. Точно в условия на мрак. Това, което разбрахме е, че мисията най-добре бива осмислена, бива възприета и осъзната в мълчание. Бог подарява 400 години мълчание на своя народ, докато се появи новия глас, гласът в пустинята. Понякога това се случва и с нас, в личния ни живот, понякога това се случва и в историята на църквата. Имаме моменти на мълчание. Моменти на мълчание, както разбрахме, не са предназначени за усилване на съмнението, а за усилване на какво? На доверието. И на осъмотението с Бога. Защото точно там в осъмотение с Бога в храма, Захария получава веста за мисията. И знаете ли, така с моето семейство миналата седмица, пускам се от време на време, както ние се шегуваме и казваме, да видя какво прави конкуренцията. В нашия пакет от услуги на канал 100 е Българска християнска телевизия. И от време на време така виждам мои приятели от други църкви, които проповядват и им се радвам, защото така по мое убеждение виждам как Бог ги ръководи, въпреки че имаме различни разбирания по някои въпроси. И видях слушахме един пастор от Добрич, аз не го познавам лично, обаче понеже знам, че църквата е Добричка и така ми е интересно да гледам какво се случва там. И той много нахъсано говореше за мисията. Ще се спомнят моите хора. За това, че всеки човек е роден с кауза, роден с мисия. И знаете ли, това го казвам в контекста на мълчанието, на осъмотението. Понякога ние пасторите имаме така, то
Вярно, че от Бога е това умението да нахъсваме, да напомпваме и така. Човек да като си излезе от тук и си казва, и аз сега тук ще превзема света. Аз обаче да ви кажа, тенденциозно бягам от този ефект, защото моето лично убеждение е, че истинското осъзнаване за мисията е в самота и в мълчание. И едно е пастора да те нахъса за нещо и като се тръгнеш да кажеш, ей сега тук е това ще направим. Друго е, като останеш насаме и в тишината да можеш да чуеш Божия глас. Да можеш да придобиеш убеждението за твоето място. И на мен не ми се иска тези разговори, тези срещи, които ще имаме посветени на мисията, да бъдат някакво така нахъсване, каквато и да е посока. По-скоро ми се ще с Божията помощ да успеем да преживеем нашия миг на, а може да не е само миг, може да са поредица от мигове, на тишина, в която се чува само Божия глас. И другото, което разбрахме е, че мисията от предната ни среща, мисията е свързана с готовност. Готовност от Божия страна да ни открие какво има като намерение за нас, но и готовност от наша страна да бъдем отговора на собствените си молитви. Когато се молим Бог да ни говори, да бъдем готови да бъдем част от това говорене, от този отговор. Днес ще се опитаме така да влезем малко по-конкретно и детайлно в мисията на Йоан Кръстител, от което разбира се това ще се опитаме да си извадим някакви поуки за самите нас, като в личния ни живот и живота на църквата. Имаме едно питане. Когато чуете мисия или мисия на човек, мисия на институция, мисия на църква, какво си представяме, какво идва в ума ни? Освен филма мисията невъзможна, мисия. Изпратен. Изпратен. Добре, какво това си означава? Пратеник. Мисионер означава пратеник. Като чуем мисия, представяме ли си пенсионерка, която плете до печката. Представяме ли си такова нещо? Зависи за какво плете. Зависи за какво, нали? И сега. Ако има срок за три плетене, мисията до преди 20 години се казваше задача. Да. И като комунизма ни е казал, има мисия да свърши нещо, имам задача си да свърши. Много се радвам, че предизвиква реакцията ми от това, което питам. Това показва, че ни вълнува. Аз лично правя разлика между задача и мисия, ама то си е моя, нали не искам да влизам в спор. Защото за мен мисията, освен то е свързано с задача, но задача с някаква кауза. Ти си се посветил на нещо. Не просто. Мисията може ли да е да занесеш, към малко ще ви провокирам, една нейлонова торба, пълна с нещо на някой човек. Може ли това да е мисия? Е как бе, хора, мисията не е нещо велико. Не е ли нещо героично? Не е ли под звуците на духова музика и някакви разгляти коси и такива пламък в очите? Не е ли това мисия? Зависи от човека. Зависи от човека, нали? Ако те е страх от COVID и мислиш да излезеш и да занесеш това в това. Нали? Да. Нещо се прави постоянно от жизни, нали? Може. Много благодаря. Мисия ли е, когато правиш нещо дребно, обаче постоянно? Това може да бъде наречено мисия. Нарочно така тръгвам в тази посока, защото трябва да ви кажа, че аз съм склонен, когато мисля за мисия, да се представя нещо голямо, мащабно, което да влияе на много хора, да няма нужда да съобщаваш на медиите, медиите да идват да търсят и да те питат, какво става, това нещо, което се случва, какво е. Не, че не е възможно и това да е мисия,
Но надявам се с това, което ще разгледаме от живота на Йоан Кръстител, да се доближим до библейския модел за мислите. Озаглавил съм тая среща и разносите в тая среща, от тая среща живот мисия. Лечи, подиш ли човек, ако обича? Вече няма нужда да казвам къде ги имам ключова. Така е. Пък и с тия очила трябва да ви кажа, че някак си по-друго разбирам вече нещата и тях. Радвам се, че разбирате за качката. Сега, няколко момента, сега ние можем да разгледаме цялата биография на Йоан Кръстител, разбира се така в детайли, въпреки че заслужава, след като е наречен най-големия. И то не е от който е от най-големия. Йоан е наречен най-големия. Спрял съм се на няколко откъса, които сигурно така са твърде субективно отбрани, но надявам се пък в това да видим и да успеем да разпознаем нещо, което Бог ни казва. Така, първият текст е в Евангелието от Марк, 3 глава. Евангелието от Марк, 3 глава, от 1 до 3 стихове. Тези от вас, които следят, ще ги изчакам да намерят текста заедно с мен. Извинявайте, Матей. Не е Марка Матей, прощавайте аз. Нали? Ето, нали, пасторите, подвеждат и посмислите. Добре. Матей 3 глава, от 1 до 3 стих. В онези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, така като казваше. Сега тук малко правим ли асоциация с това, което си говорих в предния път, за подходящото време за мисия? Оказва се, че има и подходящо място, не само подходящо време, но и подходящо място за мисия. Къде е то? Мисията не се ли върши там, където могат да видят, да забележат? Поне някой така отстрани, къде и тъпто тук, по-рано така. Много полза няма, продължава, не е лошо. Пустинята. И продължава. Като казваш, покайте се, понеже наблизи небесното царство. Защото този беше, за когото се е говорило чрез пророк Исаия, глас на един, който вика в пустинята, пригответе пътя на Господа, прави направите пътеките за него. Доста въпроси могат да се появят тук. Защо е избрано точно това място за провеждане на мисията? И могат много отговори да се намерят и да се така споделят. Но какво става ясно? Всъщност, какво е правил Йоан в пустинята? Каква му е работата на Йоан в пустинята? Нали, мисията се случва там, където има хора. Е, какво се случва в пустинята? Какво прави Йоан в пустинята? Знаете ли, мен ми се струва, че освен подходящата илюстрация с пустинята за времето и състоянието на духовното състояние на хората, на които Йоан проповядва. Тук има още една вече така позната ни според мен идея. Колко хора има това? Колко хора може да намери в пустинята? Даже пустинята е избягвано място. Не само заради суровите условия, но дори да минава път през пустинята, не рискуваш да минеш сам. Защото обикновено това са подходящи убежища на хора с
които обичат близкия контакт и срещата с непознати. Обичат така комуникацията и да създават нови запознанства. Само че след тези запознанства или се олегнал с от товара, който си носил за някъде, или си натежал с няколко болести и травми. Така че пустината е място, в което... Извинявайте, не, че ми донесеш малко. Пустината не е място, в което трябва да си сам. Там задължително трябва да има... Трябва да си с компания, така по-спокойно е, по-сигурно е. Да, обаче Йоан не е с компания в пустината. И какво се случва в пустината със Йоан? Ако четем книгата «Живота на Исус», там където Елън Уайт описва живота на Йоан, ще видим, че това, което е правил в пустината, той е прекарвал повече, между другото, според този коментар, той е прекарвал повече време в пустината, отколкото в срещи с хората и в кръщение. Защо? Какво се е случвало там? Тишина и осъмнение. И това, което баща му е преживявал в храма, Йоан преживява в пустината. Време за тишина и слушане на Божия глас. Време, в което да се свърже с онзи, който му е възложил мислите. Време, в което да отстрани страничните шумове, за да може да се фокусира върху това, за което е роден. И там в пустинята Йоан се свързва с Бога и с Неговата воля. Йоан си изяснява кой е той и защо е на този свят. Там в пустинята Йоан научава повече за Бога и за Неговата воля. Даже Елън Уайт описва, че кратките моменти, в които Йоан се е появявал сред обществото, са били нищо друго, освен проявление сред хората на това, което е преживявал с Бога. И аз се задавам въпроса, къде е мисията в цялата работа? Къде е мисията тук? Да стоиш в пустиня, да си говориш с Бога, да се молиш, да постиш. Даже ако си спомним какво е било облеклото на Йоан Кръстител, каква е била храната му, това е нищо славно, нищо героично няма в тази работа. Нищо, което да пожелаеш и да харесаш. И въпреки това е наречен най-големият. Четем в 4 стих. А този Йоан носеше, тук е обяснено, облекло от камют какозина и кожен пояс около кръста си, а храната му беше екридин и див мед. Той, още малко не. Тогава излизаха при него и от Йерусалим цял Юден и цялата йорданска околност. Ще оставя тук. Така. Йоан е свързан с Бога. Общува и получава така познание, разбиране, израстване в представите си за Бога, изобщо в обидността си с Бога. И какво се случва? Хората идват при него.
освен че идват при него. В 6 стих се казва и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. Това, че Йоан е свързан с Бога, до какво води, какво предизвиква? Ами, понякога, ако не бъдем внимателни в проучването на живота на Йоан, можем да останем с впечатление, че той е първия аскет, отшелник и баща на монашеството. Само че такъв ли е Йоан? Йоан не просто стои някъде в съзерцание, в някакви трансцендентни размисли и медитиране около велики въпроси. Това, което Йоан преживява в пустинята, го задвижва към действие. Той не просто стои там. Има, не знам дали интересно е да се проучат някои от житията на хора, обявени за светци. Между тях трябва да кажа, че има много интересни. Така, чисто от любопитна гледна, така човешко любопитство. Има един светия, известен в църковната история като Симеон Стълпник. Знаете ли защо е наречен Симеон Стълпник? Защото от момента, в който той стига до прозрение за така своята специална мисия, не знам дали го наречем, но своето специално призвание, той решава да се качи на един стълб, на който си има платформа някаква и започва да живее там. Ама буквално започва да живее там. И той там е в постоянно така молитвено състояние, идва при него хора да се съветват. И когато един от преподавателите ни разказваше за Симеон Стълпник, го питаме, добре ли, как е живел, с какво се е хранил, на хората са му носили. И изобщо не е слизал, и не е слизал. И всъщност, дали Йоан е дал така началото на подобен тип поведение, на подобен тип посвещение? Не, той не е закачен за някакъв пустинен камък, от който не се откъсва и предизвиква атракция с странното си поведение. Неговото общуване с Бога, неговата свързаност с Бога, го води до конкретно действие. И това действие е описано в 6 стих. Той кръщава хора. Неговата свързаност с Бога го води до свързаност с хората, а не откъсване от техните нужди и проблеми. Така, първият извод, който можем да се направим, е, че когато Йоан е свързан с Бога, от това проистича действие. Истинското свързване с Бога никога не може да остане незабелязано и не може да остане бездейно. То винаги води до някакво впечатление и до някакво действие. Сигурно се спомняте за оня случай там. Един адвентист, който влязва в казармата и 2 години се похвалил, че никой не е разбрал, че е бил адвентист. Значи ти, ако си адвентист, нали, така както трябва, първо, няма да се случи така, че никой да не разбере. Второ, няма да стане така, че да не предизвика някакви действия в твоя живот. Няма как да стане. Следващият интересен момент е, че тази осъзнатост на Йоан за неговото призвание, тази негова свързаност, която води самия негово действие, пък предизвиква още нещо. И то е описано, сега тук ще прочетем вече 4 стих, да се припомним, 5 стих. Тогава излизаха при него от Йерусалим и Царевде и цялата йорданска околност. Това, че Йоан е свързан с Бога и тази свързаност го подтиква към действие, води до какво?
води до действие на други хора. Всъщност, други хора желаят да се свържат с него и други хора решават да направят нещо в живота си. И тук искам да си припомня казаното в Лука, Евангелието от Лука, 3 глава, от 10 до 14 стих. Така, Лука, 3 глава, от 10 до 14 стих. И множествата го питаха тогава какво да правим. Забелязваме ли? Те отиват, обаче нещо не са виждали човек с дрехи от камилска козина. И нещото искат да се подобрят лайфстайла, така и да почнат да се хранят здравословно, както да има. Това са хора, които, наблюдавайки живота на Иоанн, са подтикнати към действие. Първо, те искат да се свържат с Иоанн. И тази свързаност с Иоанн ги провокира да променят нещо. Провокира ги към решение в техния живот. И тук е интересно, че Иоанн дава съвсем конкретни инструкции. От 10 стих надолу, четем 11, а той му отговори. Който има две ризи, нека да даде една на този, който няма. И който има храна, нека прави същото. Дойдоха и бирниците да се кръстят и му казаха: Учителю, ние какво да правим? Виждате ли? Човека има своята свързаност с Бога и това, което всъщност много интересно, каква е последователността? Иоанн не тръгва с библейски курс, какво първо трябва да промениш в живота си, за да станеш адвентист. Не е това неговия стил. Той просто казва: имате нужда да се свържете с Бога. Това е покаянието. Покаянието не е нещо друго, освен да разбереш, че имаш нужда да живееш с Бога. И когато осъзнаеш тая нужда, ти тогава сам разбираш, че има нужда да промениш нещо. Ама за тая промяна ти е нужна помощ. Тези хора се нуждаят от конкретни отговори. И Иоанн им ги дава. На хората от народа казва едно, обаче идват и бирници. Те са специална група от обществото. Добре ли, хубаво? Ние имаме повече от две ризи, ние какво да правим? Ви с гардероба, ето. Той го отвърна. Не изисквайте нищо повече от това, което ви е определено. Значи и при тях има нужда от промяна, но малко по-различна промяна. Тя не е като при останалите хора. Питаха го и военнослужещи. А ние какво да правим? Еми, те военните, ризите, които ползвате, даже не са техни. Те като влязат в някой град, там системата е ясна. Каквото докопваш си е твое. Добре, ние какво да правим? Ами, вие пък ето на вас. Не насилвайте никого, нито наклеветявайте и се задоволявайте с заплатите си. Това, знаете ли, какво означава за един войник, който е далеч от дома си и който, освен на заплатата, основно разчита на плячката? Знаете ли какво означава? Това означава, както понякога на нас ми казват, вие сте будали ли да ходите, то като не ядеш каквото искаш, като не пиш каквото ти се пи, нали, и какъв е този живот? Може би като на бедничар да кажа, да се задоволи. Да. Но тези хора питат и те разбират, че в тяхната ситуация, в техния контекст има нужда от конкретно действие, конкретна промяна. И Иоанн дава тази конкретна промяна и не им спестява нищо. Което, нали, така не връща на този извод. Когато Иоанн живее според мисията на живота си, каква е неговата мисия? Неговата мисия е да бъде свързан с Бога. Тази свързаност с Бога, той е прави достъпна на хората, с които се среща.
И когато се срещне с тези хора, те разбират, че също имат нужда да се свършат с Бога. И когато се свършат с Бога, пък разбират, че имат нужда от друго конкретно действие, освен кръщението, освен потапянето във водата. Добре, ние се потопихме, нали? Както понякога на жарго казваме, окъпан грешник. Ама окъпаният грешник не е вече нов човек. Той има нужда от някои промени в живота си. Когато Йоан изпълнява своята мисия, тя, когато живее според своята мисия, тя оказва влияние, тя оказва въздействие върху другите. С една наша приятелка, която стана, всъщност тя беше първият адвентист, когато ние познавахме изобщо. Една наша съседка в Шабла, не знам, Марианче, ще се че за нея, Марито Колишева, Мария Колишева, както и да е. Това беше първият човек, за който разбрахме, че адвентист. Тя е била от класа на Еди Кишан, музикалния клас, и когато нашите разбраха, че е станала адвентистка, така я ожалиха. Така я оплакаха. Така. И аз чувам, че нещо недоволства, чувам, че нещо така горкосват, обаче изобщо не знаех за какво става това. По-късно, когато така ние вече почнахме да се виждаме в църквата, да общуваме, и тя сподели, че когато почнала да ходи на църква и разбрала някои неща, нали, за Бога, и започнала да живее според тях, когато се срещала с свои колеги от академията, те й казвали, че виж какво, ние не можем, когато си с нас, да говорим същите неща и да се шегуваме по същия начин. Кажете ми тя какво е направила, за да им пречи. Нито им е казала не говорете глупости, нито е размахвала пръст, нито ги е осъждала, просто е била там. Когато човек е свързан с Бога, няма нужда толкова да си поставя някакви много специални конкретни цели. Не че е лошо да, напротив, хубаво е да има конкретни специални цели. Но дори да не правиш нищо конкретно и специално, факта, че ти си там, някъде и си сред хората, и ти живееш според своята свързаност с Бога, ти вече изпълняваш мисията. Ти вече живееш според мисията. И това води до впечатление, това води и до действие на хората или бездействие на хората, с които общуваш. Всъщност, ако трябва да зададем отново същия въпрос, какво представлява мисията на християнин? Да, хубаво да има кауза. Хубаво. И те са част от нашето разбиране за полезността ни в този свят. Хубаво е да има неща, които да бъдат забелязани от повече хора, да бъдат оценени от повече хора. Но всъщност, мисията на нашия живот е да живеем свързани с Бога. И всичко, което проистича от това, като следствие. Да бъдем свързани с Бога. Една приятелка на тази Мария Колишева, с която била съученичка, всъщност, нали, тази Марчето, как ми се знае, Колишева, когато започнала да ходи на църква, когато приела за себе си Бога, започнала да споделя на свои съученици, за така своите открития духовно. Между които и една наша обща така позната приятелка, няма да спомена името им. И когато тази наша обща приятелка, по-късно, нали, вече като църковенчина, споделя своето преживление и казва, почнах да мразя Марчето. Що? Ами защото всичко, което ти ми казваше, разбираш, че е вярно, разбираш, че е правилно,
И започнах да разбирам, че нося отговорност. И в един момент отидох и казах, по-добре да не ми беше казала тя нещо. Защо аз не съм ти казала нещо лошо? Ами сега вече знам, че съм отговорен за това, което ми каза. И когато е така преоголяла този период от своето духовно пътуване, после каза, благодарна съм на Бога, че ми прати мърчето. И всъщност, когато ние живеем своята свързаност с Бога, това малко или много води до реакция, до отклик в хората, с които се срещаме. Тази реакция може да е негативна. Искам да ми говориш, не искам да те слушам. Ама е реакция. Това е неговия избор. Или пък, дори факта, че сме някъде, е вече мисия. Ние вече изпълняваме нашата мисия, когато сме с Бога. Нещо, което така ми се случи, аз не познавах брата на Елики Ша. И веднъж се срещаме с него по неприятен повод. Беше починал баща им на един бардирос, Берч. И когато се срещнах с тях, нали, заразих съболезнования, той казва, бе, аз тебе те разбрах, че си вярващ. Викам, откъде? Ние сме се виждали. А, не, вика, аз. Виждали сме само, ти не помниш. И къде? Тогава работих към един склад за търговия на едро и ходих да взимам поръчки от различни обекти. Бе, ти казва, помниш ли, че влезе там в едно барче? И сега той като ми го описа и се сетих. Вика, аз бях там. И докато взимаше поръчка от собственика, стана сега да уточняваме. Става дума за алкохол, става дума за такива пакетирани, сладки, солени неща. И казва, абе, гледам го това момче и си викам, това момче няма начин да не е вярващо. И викам, добре, какво си разбрал? Вика, не мога ти кажа, ама разбрах. Разбрах, че си вярваше и сега като се запознахме и се обидих. Това, че сме там и сме такива, каквито ни прави връзката ни с Бога, е вече изпълнение на мисията. Но, освен че Йоан е свързан с Исус и това го подтиква към конкретни действия и неговата свързаност с Бога подтиква и други към действия, Йоан също и дава разяснения за как по-детайлни разяснения за своята мисия и какви са те. В Евангелието от Марк, първата глава, 7 стих. А като проповядваше, казваше, след мен иде онзи, който е по-силен от мен, на когото не съм достоен да се наведа и развържа ремъка на сандалите му. Аз ви кръщавам с вода, а той ще ви кръсти със Святия Дух. Как си представяме хората с мисия? Когато говорим за някой, който е осъзнал своята мисия, живее според своята мисия, какъв човек си представя? Ами аз пак ще ви кажа, аз съм склонен да се представя някакъв герой. Някаква велика личност, някаква така добродетелна личност, която така, освен че събира вниманието на хората, излъчва достолепие, излъчва авторитетност, излъчва даже така, може би респектира със своето влияние, със своето присъствие, нали така, човек от когото, може би е добре малко да стоиш по-страни, защото той не е като другите хора, той не е обикновен човек, той е, нали, човек с мисли. Вижте как Йоан говори за себе си. Как описва себе си. Как вижда той своята роля в мисията.
След мен иде. Много интересно. Той не привлича вниманието към себе си. Не представя със себе си като голямата работа. Казва след мен и един, който е по-силен. На когото аз съм верен служител. На когото аз съм достоен. Как претеча. Нищо подобно. Вие бихте ли слушали човек, който говори така за себе си? Абе, вие при мен не идвате, ме чакайте хора, аз не мога да се нареда да вържа връзките на маратонките ми на еди кой си. Вие сте дошли при мен. Бихте ли следвали такъв лидер, такъв човек с мисия? Един мой приятел, вие го познавате, Стефчо. Той е пълен с така интересни, как да ги нарека, мъдрости. И една такава от него беше следната. Обяснявам му там за един човек, който от селото, където сме засели орехите, срещу какво възнаграждение идва да полива орехите. Той като вика, вярно ли? Вика ми, да, той толкова ми поиска, толкова му дава. Вика, Витане, ти си ми приятел. Обаче аз и за тебе, за толкова с пари, няма се наведа да се вържа връзките. Не да върша работа. Нали? Това с вързването на връзките, нали разбирате на къде върви. Това да не си готов даже твоите собствените връзки да си вържеш, за да направиш или какво си. А тук Иван казва, не, аз не за моите връзки, аз не съм достоен, не съм на това ниво. Нямам тая незаслуга. Изобщо не мога за мен да му вържа връзките на този, който да следи мен, е голяма чест. И аз се чувствам недостоен на много. Всъщност, каква е нашата мисия? Нашата мисия е да показваме колко сме добри, колко сме велики, колко като ние няма други. Или? Знаете ли, така ще се опитам да бъда честен и в същото време щадящ. Когато ние вършим нещата, които вършим като личности, като вярващи, като църква, какво искаме хората да видят? Кое за нас е важно да бъде, да бъде забелязано? Знаете ли, че ми се е случвало, когато правим някакво мероприятие, което трябва да бъде полезно на града, в който сме? Има хора от съвета, няма да казвам кой град и кой съвет, коя църква, които казват, ако на плаката не пише църква на адвентисти от седмия ден, няма да участва. Добре ли хора? Ние за това ли го правим? Да пише на плаката църква на адвентисти? Не, трябва да се знае, че ми участваме. Добре ли, нали? Хората, които идват, напознават. Те знаят от коя църква сме. Не, трябва. Сега, не казвам, че е лошо да пише. Няма лошо, нека пише. Обаче, кои искаме да излезе отгоре? Кои искаме да стане видимо? И... Да. Иоанн казва, аз нямам, не се чувствам достоен да се наведе и да развържа връзките. Това усъкрати ли мисията на Иоанн? Попречи ли на мисията? Всъщност каква е нашата мисия? Да издигаме себе си, да показваме себе си. Друг пример да дам. Ние имаме определен стил на живот. Хранителен, нали, здравословен стил. Когато спазваме принципите, които са дадени в Библията, защо го правим, как го правим? Когато сме по-здрави и нямаме някои от болести на другите хора, как използваме това? Как манипулираме с това?
Може ли да отидем при съседа си да кажем, и който знаем, че пуши, знаем, че пие. И когато той почне да ни се оплаква от неговите болести, можем ли да се затворим устата и да не му обясняваме как той сам се е причинил това? Можем ли да не посочваме себе си за пример, да кажем, виждаме, ето аз не пия, не пуша, защото знаете какво става? Нашия съсед може да живее 80 години с разширен черен дроб, с оборемено сърце, а ние утре да, на нас да ни се случи да не дава Господ, да нахванем нещо друго, с което да се отидем по-рано на този свет. Тогава къде отива нашата проповед? Ако ние показваме себе си и създаваме ни за пример, колко здравословно живеем, колко по-добре е, нали, така, по този начин и как, нали, той, защото еди как си. Мислята има стойност тогава, когато големия е отгоре, когато големия е над всичко, когато този, когото ние представляваме, бива поставен от нас там, където е мое място. А не да се опитваме да, да изтъкваме себе си. И това, което Иоанн прави, всъщност неговата мисия се състои в следното. Първо, да покани онези, които са се свързани с него, да се свържат с Исус и да ги подтикне към действие, така както неговата свързаност с Исус води към действие. И тук бих искал да прочета един отказ от Евангелието от Матей, с което искам да завърша. Евангелието от Матей, 3 глава, от 7 до 10 стих, всъщност аз не завърших текста преди малко, сега и то умишлено. А като видя, че мнозина от фарисеите, съдукеите идваха да се кръстят от него и каза: Прожби и хидни, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Сега кажете ми, чували ли сте някога пастор от амбона да се обръща така към църквата? Аз не съм чувал и слава Богу, и не смятам, че някой от нас има качествата и авторитета да го направи. Или пък виждаме, че влиза някой непознат и пастор може да го познава и пастор да му каже, или пък някой от църквата да му каже, че попреща към църквата. Твоето ти. Нали? Обаче вижте ли он какво прави. Той се обръща към фарисиите и им казва: Вие какво правите тук? Вие що сте дошли? И това... Нека да припомним, че фарисиите не са кои да е. Фарисеите са най-уважаваната група от обществото. Те винаги са били сочени за пример. Ако искаш да живееш добре, гледай фарисиите как живеят. Е, така трябва да живее всеки. И не случайно примерите, които Исус дава с фарисеи, скандализират. Защото в притчите на Христос фарисея е лошия герой. Ама това не е нормално за обществото, в което живее. И вижте и това как се обръща към тях. Кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове достойни за покаяние. И не помислете да си казвате: Авраам е нашия баща, защото ви казвам, че Бог може от тези камъни да издигне чада на Авраам. И брадата ли живее, че прекорено на дърветата? И така всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. С други думи, Иоанн прави едно предупреждение. Да се свършиш с Бога не е въпрос на съпричастност към народния род. Щом народът е така и ни така, нали? И това всъщност ти какво правиш? Ти свързваш с Бога, не? Ти поддържаш своя обществен имидж. Да, обаче мисията не е въпрос на обществен имидж. Защото някога мисията е точно обратното. Твоя рейтинг да падне, но да останеш в мисията. Рейтинг пред приятели, пред колеги, пред съседи. И ако за тебе е важен рейтинга,
ти няма да останеш дълго в мислите. Искам да завърши с това. Какво стана ясно от това, което споделихме днес? Мисията не е въпрос толкова на действия, на каузи, колкото на свързаност. Свързани с Бога, ние вече живеем мисията, а това неизбежно води до действия. Действия, които могат да привлекат хора към нас и към Бога, но могат да отблъснат хора от нас и от Бога. Спомням се за една история, за която четох. На наша сестра от Пловдив, която се е грижила за възрастен човек. И така, дни наред полагала своите постоянни и безизвестни усилия да се грижи за този човек. Когато в един от предните дни тази сестра отшла да положи своите грижи за този човек, който даже не е бил близък, не е бил нейна роднина. Даже е била невярваща. И тя се изненадала, когато един ден този човек е посрещнал думите, знаеш ли, тая вечер сънувах Исус. Обаче имаше твоето лице. Вярвам, че това е мисията. Лицето на Исус в нашия живот и във всяка среща, която имаме. И Бог да ни благослови това да води до действия, както самите нас, така и хората, с които общуваме. Амин. Амин.